Взимам ви с мен на един динамичен и интересен ден и на концерт на Ерики Иглесиас. Този интересен ден започна с събуждането ми в 5 часа. Супер много ми се спеше, но пътувах, хванах си метрото и отидох към Starbucks за закуска. След това се запътих към Молекула БГ, където направихме професионално почистване плюс биорепил. Това е кожата ми преди в ужасно състояние с доста подкожни пъпчици. Тази процедура комбинирахме почистване на лице с пилинг биорепил. Първо почистихме кожата и освободихме порите, за да премахнем натрупаните замърсения и комедони. След това нанесохме биорепил, съвременен пилинг, който действа в две посоки. Веднага освежава, изглежда и изравнява тена и в дълбочина стимулира производството на колаген и регенерацията на клетките. Биорепил е особено подходящ при кожа с акнични прояви, белези, неравна структура, разширени пори като моите и уморен вид. Процедурата няма възстановителен период, само свежа, чиста и сияйна кожа. Редовно прилагане в серия от 4 в 6 процедури подобрява цялостното състояние на кожата и видимо я подмладява. След почистването отидох на ресторант и хапнах броколи с кашкавал и отидох у преси, за да се оправим за концерта. Таксито ни остави при стадиона, но трябваше да обикаляме доста, защото бяха затворили улиците. Взехме си неща за пиене, които накрая не изпихме, защото ни накараха да ги хвърлим. Седнахме си на местата и чакахме. Вода след и лимон за 5 лева. 5 лева хора. Останахме без пари. Дадоха ни ето тези гривни, които светят когато пее. Тук вече започнаха да се събират повече хора. Подгряващи гости бяха Молец, изведнъж всички гривни започнаха да светят и беше вълшебно. Оставям ви да се насладите. Освен уникалното му пеене, на гривните придаваха много настроение. Определено на концерта си изкарахме много хубаво. Направих си ето тези яки снимки, така че отивайте да харесате в Instagram. След него си хванахме метрото и отидохме към Витушка, където седнахме на един ресторант и хапнахме. Всичко беше много вкусно, както и коктейлите. По едно сладоледче за десерт и излезнахме с едни приятели. Първо с тях отидохме в студентски в един бар. След това отидохме на една нощна разходка в Панчарево с много яка гледка. И това беше от днескашния ден. Целувки и до скоро!